Младенов, така да сподели впечатленията си по отношение на това как протича подготовката, как се намира отбора и всичко свързано с него. Здравейте. Започваме преди около месец и половина подготовката, малко по-рано, защото доста от играчите имаха сериозни проблеми след контузии в операции, така че трябваше леко по-леко да влезем в някакъв ритъм. На този етап всичко е готово, до толкова, че имаме 10 човека готов отбор играчи, които могат да започнат първенството. Имаме двама контузии. Това са Адриана Липиев и Гогов. Александър Гогов. Чакаме ги тех до края на месеца, най-късно да се призадат към отбора и да почнат да се подготвят така пълноценно, защото тези позиции, които в момента на нас ни, малко така, там се по-слаби в тези позиции, които тези да вземат. Какво да ви кажа друго? Двама на трима нови играчи имаме. Това са Владимир Трефинов, Милен, фамилията му не си, Димитров и Сергей Цветков. Всички останали са момчетата, които бяха миналата година в отбора. Ако искате да ги кажа, вие ги знаете, според мен е по-добре от мен. Но това ще ни бъде отбора тази година. Идахме така, да не бъркам в раната на господин Китов, ама имахме идея предварително още преди месец и половина-два. Отбора ни слуша 2-3, т.е. не 2, а 3 попълнения чужди, да кандидатстваме и да участваме още тази година в NBL. Редица причини, не да ги коментирам, нещата се размиха, така че отбора ни тази година ще участва в А1. Днес сте тегли жребия за първенството, знаем вече първите мача, с които играме първите три мача. И от 21-ви започваме да се играме мачове от шампионата на А1. Така че отбора ни е в добра кондиция на този етап. Всички са здрави, тези, които 10 човека тренират. Нормално да има някакви болешки и нещо да има проблем, но в крайна сметка спортът ми е такъв, че няма как да нямаме болешки и нещо, някакви неща, които да ни... Пък и така ще сме по-живи, като ни боли нещо. Така че, ако имате нещо да питате, ако имате нещо да казвате, ето ми Пепе Загоров е тук и господин Кипов, аз съм готов да отговарям на всеки въпроси. Освен на въпросите, дали плащаме на МВР или ние. На този въпрос не мога да отговоря. Надявам се, така в течение на времето нещата да се получат. Така, общо взето, моето мнение е, че и винаги съм изповядвал това, че струваш толкова, колкото са способни да ти платят. Така, надявам се, ние да бъдем обезпечени през този нов сезон. Шампионът е добро, на този етап е добро да бъде започнен турнир. Ще започваме турнир, в който това ще бъдат първите официални мачове, така приятелски турнир в отборите на Бургас, Плевен и Варна. Визуално е добро състояние. Мисля, ще видим как ще се правим по време на мачовете. Ние единствена цел, която имаме тази година, това е спечелването на шампионата на едно и купата на едно. Така че друга цел нямаме, защото се гради отбор, който така, при по-добри финансови вече параметри до година с малко подсилване, само трима сериозни и опитни играчи. Този отбор има място да играе в NBL и смятам, че по всичко наред този отбор с това, което има в момента и това, което смятаме тази година да се привлече като нови играчи, стойностни играчи с повече опит и по-голяма класа, на които съответно се иска и повече финанси. Този отбор съвсем спокойно може да бъде един от претендентите за първи 4 места в четвърката на шампионата. Не забравяйте, тази година в шампионата остават отбори като Варна, Плевен, Ботевград, Бургас, които ще ги видите утре в четвъртък и в петък, отбори, които с нищо не показват, че са играли в и то добре в NBL. Нашия отбор с нищо не отстъпва и няма да стъпва, защото отборът още не е сработен. Не го казвам като оправдание, като факт. Отборът се гради за 2 дни 3, а и отбора на начина по който се подготвяме сега и който се започваме, така малко го е позабравил. Така че не очакваме чудеса, но ние имаме един истинен цел. Спечелиме шампионата и купата на А1. От там нататък вече да покажем, че наистина работим професионално, че отбора заслужава да бъде в лигата. И да привлечем внимание на хората, които наистина трябва да помогнат не само на спорта, говоря общо на баскетбола, но в крайна краща в този град
казах миналата година, макар че бях треньор на Верона 07, това няма никакво значение. Това е Стара Загора. Има отбори, които трябва да носят името на града, не носят моето име, нито на господин Киф, нито на Пепи Загора. Така че малко при по-добро финансиране. Ще ви припомня само, че отбора на Ботев град 19 години не беше играл в А-група, на втората година бяха финал с Лукор. При по-добро финансиране, при добра селекция, при изграждане на отбор, отбор на сега за една година. За една година мога да научите имената на играчите, ако сте нов и не ги познавате, не сте в България. Ако дойде чуж треньор, сега ти гарантирам, че от 2-3 месеца няма да знаем честни имената. Така че не може да се държи отбор за една година. А пък и тук искаме да бъдем като фойерверките, да гръмнеме тази година, да направим добър отбор, сами от някакви пари, които ще десете и до година отбора да изчезне от картата. Искаме да направим така, че да отбор на Бероя в следващите години да бъде новия член на А1. Т.е. на NBL. Сега е на А1, на NBL. Затова се иска много търпение, иска се финансиране, иска се внимание от община, от хора, които могат да помогнат този отбор. Така че това е пътя. Много лесно е да се намерят 3 милиона лева, да се направи много силен отбор, който година да играе финал, да стане шампион и да го няма на карта. Да. Примери колкото искате. Левски хотел 2004, това е 94. Веднага ще ви кажа. Намериха се пари, 2 години подред шампиони, свършиха парите и в Б-група. Това е по принцип съдбата на такива отбори, които се създават за момент. Моментът, които са до днеските. Нещо за схемата на турнира. Какво ваше място в този проект? Те ще играе на отбора ви атрактивен игрисен на баскетбол и това ли е другия начин, по който да се върнат хората в залите? Защото няма какво да се лъжим тук. Традициите в баскетбол не са така. Те и традиции се създават. Точно. Създават се традиции. Ние не можем да почнем сега да правим хокей, ако не сте играл някой в баскетбол. Баскетбол в Стара Загора никога не нямаме мъжки. На най-високо. Ще припомня. Да. А по-много. Помня отбор на Стара Загора с Сингера в лека му пръст, с Стойчев, отбор, който стана шампион на юноши. Yeah. В Бургас. От съвсемата година на фитнес, сам ще разказвам всичко. Даже по-рано. Но мисълта ми е, че има някаква основа, всичко е забравено в годините, защото никой не го интересува. Сега има хора, като господин Кирив, като господин Начев, които искат да помогнат. Робът, правят всичко ходят като... не искам да кажа, че са апостоли, защото това е много силна дума. Но правят всичко възможно, от да се появи нов отбор на картата на България по баскетбол. В момента има 8 отбора. Преди година имаше 14 отбора и 2 групи по 16 отбора. Така ли беше? Да. Сега в момента има България 8 отбора в NBL и 10 отбора в А1. 18 отбора. Да. Едно време в едната лига, Северо-Западната, или там как се водеше, имаше 16 отбора. Да. Така че, колкото от това как ще играе отбора, отбора ще играе по начин, по който трябва да играе за печели мачове. Няма да правим харен глоб-тотърс, няма да се ги прекараме толкова през гласовете, през очите и да върви наляво надясно. И има най-истина цел, сградим отбор, да побеждаваме, защото само победите показват на отбора, че това е първият път, който трябва да върви. Така че искам грозни победи, отколкото много красиви загуби. Наклява се за такива неща. Отбора му трябва самочувствие, а самочувствие от победите и от добрите игри. Схемата на турнира и началните часове на двубойки. Известно е вече. Да. Ето го. В 17 часа е първият матч. Традиционно 19.15 е вторият матч. Всяка вечер ние играем втори матч от 19.15. Там в поред, ще ви кажа, поред матчовите. Първият матч играем в Черноморец. Вторият матч играем с Спартак Плевен. Третият матч играем с Черноморец. Това са и трите отбора, имат много сериозни традиции в баскетбол, имат много опит, така общо взето са фактори в нашия спорт. И така, за мен е радост, че успяхме да ги докараме в Стара Загора за купата на нашия гръб. Много ме е интересно да видя, така ние не са много добре изглеждане на тренировки, аз просто съм от време на време на тренировките. В крайна сметка в игрова обстановка ще видим те колко са по-силни и всъщност Аджаба тая лига. Нали, толкова ли е по-високо ниво, колкото нали, се говори и т.н. Надявам се да се противопоставим успешно още сега. Сега най-ясно съм, че така повече ми се иска, отколкото ще стане. И ще има така дълъг път да се извърви, но просто трябва да бъдем търпеливи и в крайна сметка ние трябва да донесем победите в шампионата. Нашата основна цел е да станем първи в шампионата и първи на купата в шампионата. Това е приятелски турнир. В крайна сметка отбора ще се отиграва.
Да, значи като говорим за един проект баскетболен клуб, вие така в момента на базата на това, че хората, които са обвързани с мъжки отбор са тук на масата, така общо взето ние имаме много сериозни планове по отношение на школата. Успяхме да сключим няколко договора с няколко училища, където децата да тренират по места, така че да не се разкарват до залите. Говоря за най-малките предположения, че има далеч. Освен това, така, общо взето, за разлика от миналата година, тази година ще имаме два отбора повече. Правим опити да пуснем още тази година момичета, най-малки, 10 и 12 годишни, защото се оказа, че другите клубове не са в състояние да го направят. А в крайна сметка при нас идват много деца, специално момиченца искат да се занимават с баскетбол. Така че така там се работи много сериозно. Този проект, който така години наред изпълняваме детската баскетболна лига, тази година ще го направим по по-различен начин. Ще го направим ежемесечно. Я ще го кръстили сме го вече Orange Ball. И така че ще имате възможност ежемесечно да го отразявате с така под всяка форма. Конкуренцията в лигата, кое е? В момента два отбора отпаднаха. Това са отборите на Самоков и Слой. На тяко място влиза отбора на Шумен и отбора на Овърга Свършно много. Така че ние имаме конкуренция за Сетъл в Лондис, на Телени Флорик и на новозадания отбор на Благоевград. Който ще използва поне 60-70% от състава си от играчи с втори лиценз, в смисъл с двоен лиценз, от Лески. Това е конкуренция, но по-дарим на конкуренция, толкова да бъдем презакулационни, както на време Балкан отбора беше презакулационни, продължаваш по 5 точки на 6, не знаеш къде е. И когато бирахме да играем Купа България, в Плевен, в четвърт финал, като не знаеш къде си, бързо се приземяват. Така ще има конкуренция, ще има сериозни мачове, надявам се да успеем в тези мачове. Да се върна на въпросите за лично играме красиво на тиден баскетбол. Ако може да направим всичко заедно, да играме атрактивно, красиво и да побеждаме, нашите тиме ще бъдат никой по. Играчите няма да бъдат, това ще бъдат нашите тиме след на света. Без значение, че искам да продължавам нещата, че играем в А1. Баскетбол в А1, в Б2 или в Б4 е един и същ. Тук има много добри момчета, много качествени хора, които не знам защо някой не ги е видял, но ги е поканил. Някой от тях искам да коментирам една, за да мога да не създам така неприятни мисли. Как се значение това? Някой от тях може да се този играва в лигата. Не знам защо не са играли в лигата. Може би защото никой от останалите отбори от лигата не ги интересува какво се идва в това група. Ще ви дам само един пример. В момента Панатинайците са взели зоомайстър на едно на Гърция. Те гледат, ние са по-големи от тях, които са. Така че ще има конкуренция. Надявам се, тя да е нормална, да не е конкуренция, която се явява по принцип в телевизия, защото винаги се получават такива неща. Когато аз нещо помогна някъде, значи аз получавам помощ. Ние не искаме помощ, искаме само да бъдем отразявани нормално. И в крайна края ще види, че този отбор наистина работи и иска да се наведе този място по слънце. Аз съм убеден, че този състав с две попълнения, три, ще направи нещо, което колко да не го очаквате, може да се бъде даже за медал на година в Лига. Тогава състав, вие сте брат на Антония Загора? Да. Извинявайте за поправката. Тя му е сестра. Тя се пак за втори гранична. Не, сигурно. Няколко думи за него. За него ли? Затова точно сме казвам преди малко, да нищо при малко ви кажа, нищо да коментирам и да не създавам такива приказки. Той е част от отбора. Така че в никакъв случай нямам в отбора няма любимци, няма хора, които да умират за тях. Има хора, които вършат своята работа, те са професионалисти на този етап. Така че отбора, част от отбора, аз не мога да кажа Пепи Загоров е най-добрия ни играч и така нататък. Нито пък Илия е най-славен играч, какво който Миленко е средняк, нито пък който ще е да го останат. Всички са еднакви, всички тренират по еднакъв начин. Впечатлен съм от начина на подготовката и начина, по който се влагат в тренировките. Говорим съвсем откровено, без никакъв фотоази и никакъв поза. Също нещо каза и позиционни ми треньор Мариан, който беше тук с над 45 дни. Така че той е част от отбора и да надявам, че като отбор ще успеем
защото всеки един от тях, всеки една личност, всеки един може да е по толкова и това да се време на края, защото нещата получава нещо от тези трима. Така че Пепи Загоров си Пепи Загоров, когато съм реги си Бъркин, и планирам всички те част от двора, играчи, които на този етап дават махто на серия, се не могат да влезат в нормална, оптимална форма и да покажат колко добри са наистина на терена, когато започва нашата форма. Не ви чух, извинявайте. Ами, ние на всички позиции имаме конкуренция в момента. Само това, което ви казах, че имаме така неврологична двамата, които са Андриан и Сашо Богов. Това са ни хората, които ако те са в нормално състояние и са готови, ще имаме на всяка една позиция по двама, даже трима играчи. Винаги в минал отбор трябва да има конкуренция, така в конкуренцията да отиваш нагоре и върви, ставаш по-добър. Ако ти задата в отбора е господин Кип и няма аналог, той остава на същото ниво, който си бил преди. Така че има конкуренция и само единственият проблем, който ние това е чакаме по-бързо, колкото да гледам в ритъм и да се влезе в отбора и Адриан и Сашо. Това е много. Ако беше разрешено на само въпрос, ще вземат и център и плеймейкър, но може само един да се вземе, така ще избраха плеймейкър. Затова Ролан беше на Европейско първенство. Наистина позицията е много неврологична, няма играчи, които плеймейкър не се създава, той се ражда. И оттам нататък трябва да го вкараш просто в ритъм, да покаже, че може, че той е родения плеймейкър. България в момента няма плеймейкър, който да е истинския плеймейкър. Човек, който да оправдава името плеймейкър. И Сашо Груев е повече атакуваш гард, и Ванилов е атакуваш гард, и Божидар Аврамов е атакуваш гард, и Асен Великов е повече двойка от такъв атакуваш гард, колкото плеймейкър. Няма го гарда, който е плеймейкър, който беше годините, беше и Данчо Колев, няма ги гардовете, които бяха в последните 15-20 години. Така че лично това е неврологична позиция, но в момента имаме Сметели План Мирзафинов, който наистина оправдава името си, но той е на 20 години. И Макс и Ванчев, който е на 18, не 18. Не, е, да, 17-18 години. 17-18 години, който сега ще трябва да му се дава шанс, защото той е единствен от младите, 16-17 годишни, които има шанс да бъдат нагоре. Имаме продукт на нашата школа, който така си мисля, че при положително развитие на нещата така би заиграл по-сериозна роля в национален мащаб, точно на поста, за който ви говорите. Така, той е, може би, точно еквивалент на това, което Гирго Маленов каза. Така, роден плеймейкър, идва му отвътре, вижда, така много хубави неща може да се кажат на него, но нали, има едно но. Той трябва да се пребори за нивото си. От него се замисли, да замисли от него. За сега просто имаме перспектива, защото много е лошо да ви кажа, че това се оглеждам и така не виждам примерно в другите отбори точно тази перспектива, която имаме. Ние. Жребия си каза, че жребия трябва много първенството. Да. Кои са първите време от първенството? Кои отбори играем? Първият матч играем с отбора на Чавдар в Троян. Доколкото ми е ясно, да, гостуваме. Мисля, че на база изборите, които ще се проведат, вероятно преди ще бъде стигнат с един ден и ще бъде на 22. По същия начин, след една седмица на 29, приемаме отбора на Балкан. Балкан 2, да. И след това отиваме на Академик Благоевград, в така за мен е интересен матч. Това е така първите три, които ми обявиха. Тя пак има какво се повтаря. За първи път условието на Гърно Младенов да дойде в Стара Загора да се занимава с нас,
Единственото условие беше ние да се развиваме по някакъв начин по-адекватно професионално. До сега дълги години сме се опитвали да правим нещата приблизително на аматьорски принцип. И въпреки всичко, смятам, че ви сте видели, че по някакъв начин сме успели. Самия факт, че той ни удостоява с това да вади въгледните в нашия отбор, според мен е, по някакъв начин сме го предизвикали в положителен аспект. Ако разбирате правилно. Аз смятам, че потенциал има от много от момчетата. Имате възможност да зададете въпроси на Пепи Загоров. Ако имате така, нещо конкретно, което си го питате, в момента може да го направите. Не може да до него се И смятам, че преди положение може да вземем между една и две победи и трябва да направим. Най-важното е да седнем на страничка, да ги повтарям. Този турнир не е направен да побеждаваме, този турнир не е направен да покажем, че сме на класата на отборите в Лич. Този турнир е направен да влезем в ритъм и да сме в ритъм, когато бъде първи мач. Аз така, това исках да споделя на вашия колега, не го познавам лично. Общо взето, да, действително Стара Загора по-скоро има по-далечни традиции в областта на мъжкия баскетбол. Но практически така от една-две години се забелязва една тенденция, а това хората в залата да се увеличат. Смятам, че тези от вас, които идват в залата, го виждат. Така, общо взето, ние опитваме се да създадем приятна атмосфера, къде си игрички с публиката, къде са с атрактивни изпълнения на танцорки, но най-вече е с това, че в крайна сметка отбора ни така играе приличен баскетбол, дори до момента е играл такъв. Надявам се, че с течение на времето все повече и повече хора ще уважат труда ни и ще бъдат така, ще излезнат от залата с оптимистично настроение. Лесно ли са такова отборите от Лигата да гостуват на този турнир и просто като чуха, че идват заради Джон Маденов, веднага дадаха тъгава. Те идват да ни понадбият. Аз сега съм малко интересен да ни понадбият, ако могат. Не идват да са добро. Вижте, мачовете ще бъдат приятелски, но аз преди да влезем питах дали полиция трябва. Знам, че трябва. Имам предвид следното. Все пак това са хора, които искат 12 озверели мъже, пуснали ги на 30 на 20, искат да всеки искат да кажат, грубо казано. Нашите създатели вероятно ще имат желание да покажат това, че незаслужено играят на по-ниско ниво. Съответно противниковите създатели ще искат да демонстрират класа и ниво. Аз очаквам много интересни мачове. Така, действително, очаквам много интересни мачове, защото това са отборите в момента в лигата, които реално ние може да победим. Дали лесно дойдоха, той почти не участва в... Да, защото така смятам, че не е коректно той да ходи да моли някой да дойде заради него. Те трябва да дойдат заради града. Вижте, Стара Загора е голям град, хубав град, с много традиции в областта на спорта като цяло. Знаете колко хора ходят на футбол на стадион. Всяко едно спортно мероприятие е много така, много масово и се отразява, и масово присъствие имаме тук. Стара Загора е центъра на България. Най-лесно да се съберат всички в Стара Загора. И Стара Загора като ниво икономическо и като капацитет заслужава да има така топ. Топ на всяко едно ниво. Било то в икономическо, било то в Берое да печели медали, говоря за футболния. Така и ние се опитваме да да заприличаме на така на хора. И тези, които играят баскетбол, да се чувстват потребни, а не да се чудят как ще да утре и така нататък. А този турнир е ли възможно да стане традиционен? Много се надявам. Много се надявам. Да, не съсва всеки път да покрепете. Да, точно. Много се надявам. Това не беше и целта. Ние така, преди да го организираме, първо консултирахме нещата с общината. Сега те даваха едно леко рамо. Надявам се да стане традиционен и съответно, пък защо не,
до година, ако играем в Лигата, да станем международен. Нали разбирате? Другото, което не забравяйте, че този турнир всеки ще го използва. NBL почва една седмица при нас. Така че 10 дни преди да почне първенството, всеки един от треньорите ще иска да види своя отбор в игрова ситуация. Както аз искам да видя отбора, докато по ниво сме стигнали и сме готови за едно